Започваме обаче с безспорно голямото събитие в отношенията между руската и българската църкви. В края на февруари, по-точно на 26 февруари, официално ще бъде провъзгласен за православен светец погребания в София архиепископ Серафим Соболев. Кой е той? Вижте в материала, който сме подготвили. Чуйте след това и коментарите на моите събеседници. При владиката от руската църква. Така поколения софиянци обозначават едно от знаковите свещени места в столицата. В криптата на храма към някогашното руско посолство е погребан богучарският архиепископ Серафим Соболев. Роден е през 1881 в Рязан. Революцията от 1917 и последвалата гражданска война го принуждават да напусне родината си завинаги. Големият поток от руски емигранти го отвежда най-напред в Истанбул. После се установява в София. Прекъсва връзките си с Московската патриаршия и става архиерей на Руската задгранична църква, която през август 1921 го назначава за управляващ руските православни общини в България. Съвременниците му го описват като изключителен проповедник и грижовен пастир. Преди смъртта си успокоява своите духовни чада с думите: „Ако имам дразновение пред Господа, няма да ви изоставя“. Завещава им да споделят с него тревогите и молбите си, изписани върху листчета, и да ги оставят при гроба му. От тогава криптата на Руската църква в София се превръща в средище на популярен, но неофициален култ към владиката Серафим. Мнозина свидетелстват за неговите чудеса. Почитанието на нашия скъп народ към архиепископ Серафим е толкова явно от времето на неговата кончина до днес, че това е един много важен духовен сакрален акт, който трябва да се осъществи, ако е рекал Бог, за да имаме един светия още лика на светиите. Тази канонизация не е израз на волята на някакви хора от църковно или друго ръководство. В църквата се явява нов светец и това е засвидетелствано от много чудеса, които се извършват тук, от огромната почит, която съществува в българската църква и в по-малка степен и в руската църква. Той помага на много хора и дава такава благодат, че трябва и пред Господ да му изкажем своята благодарност. Когато е бил жив, са извършили чудеса чрез Божията благодат, която обладава в него, както и след смъртта му. Особено чудесата, когато се свърши след смъртта му, това е знак, че е Божий угодник. Владиката Серафим е един от светилниците на православния живот. Много важна фигура и за руските православни вярващи, и за България. Мисля, че това е някакъв знак и символ на нашата близост, на нашето единение. След Втората световна война архиепископ Серафим напуска Руската задгранична църква и отново преминава към Московската патриаршия, която е под диктата на Сталин. Това поражда известни съмнения, че е бил в определена връзка с съветския режим и дори с неговите тайни служби. Но може би точно това обяснява парадокса, че архиепископ Серафим е единственият висш духовник в България, който в условията на войнстващ атеизъм е погребан според православните канони в храм в центъра на София. За сравнение, с такава чест не са били удостоени нито последният български екзарх Стефан, нито първият български патриарх Кирил, които са били и софийски митрополити и умират след архиепископ Серафим. Има хора, които смятат, че владиката Серафим е бил свързан с тайните служби на Съветския съюз. Категорично не. Разполагаме с всички доказателства, че това не е вярно. Както официално, така и неофициално. Аз не вярвам в това. Много неща се говорят. По-добре е да вярваме, че той е помагал, помага и ще помага на немощните и на тези, които очакват от него някаква помощ. За мен е важно, че той е свят човек и лично на мен ми е помагал. Това е. Иначе ако тръгнем да се ровим за лошото, ще открием и във всеки ще открием по нещичко. Не трябва да гледаме. Това не ми е известно. Трябва да попитате експертите. Но смятам, че историята и политиката са били много сложни по онова време. Не мисля, че е сътрудничал на тайните служби. Мисля, че е бил човек с огромен духовен опит и е разбирал разликата. Разбирал е, че в Русия е имало, може би, някакви политически деформации, но е знаел значението на Русия. Затова е било толкова сложно неговото отношение.
Не мисля, че можем да го отнесем към хората, избрали някакво предателско поведение. В продължение на 8 години Московската патриаршия проучваше живота, богословските трудове и чудесата на погребания в България архиепископ Серафим Соболев. През декември 2015 специална смесена комисия от архиереи на Руската и на Българската църква заседава в Синодалната палата в София и единодушно се обяви за неговата канонизация. Въпреки че в самата Руска църква не цари единомислие по този въпрос. Някои духовници, например, оспорват достоинствата на богословските трудове на Серафим Соболев. Те припомнят и доклада му на Всеправославното съвещание в Москва през 1948, когато под диктата на Сталин православните църкви от социалистическия блок се обединяват около Московската патриаршия. Тогава Серафим Соболев се обявява против въвеждането на новия стил и заклеймява икуменизма, т.е. диалога между различните християнски изповедания. Според владиката, всички християни, които не са православни, не могат да имат благодатен свят живот. Заради тази му позиция, Старокалендарната църква в България отдавна е провъзгласила Серафим Соболев за светец. Разбира се, той е един човек, който има дълбоко православно съзнание, много голяма такава чувствителност към чистотата на вярата и изразил всичко ясно, конкретно и точно в своето творчество. В нашата църква има много различни хора. Има десни, има леви, може да има и други. Има много силно вярващи, има и не много силно вярващи и всички те идват в нашата църква. Така и светците са имали различни възгледи, но техните богословски възгледи не се попречили на светостта им. В началото на февруари тази година архиерейският събор на Руската патриаршия прие акт за канонизацията на архиепископа под името Свети Серафим Софийски чудотворец. Българска църковна делегация, водена от варненския митрополит Йоан, получи от Москва специална икона на новоканонизирания руски светец. Руската църква канонизира за светец архиерей, който е бил срещу диалога с католици и други християнски изповедания. Вчера обаче руският патриарх се среща с папата. Наистина интересна ситуация, за която също ще си говорим сега с моите събеседници. Добър ден на доцент Лизбет Любенова, историк, един от водещите изследователи по църковна история и по руската емигрантска общност в България, и моя колега Тони Николов от списание Християнска култура. Здравейте! Тук, уважаеми зрители, държа да поясня, искахме да има специален гост от представителството на Руската патриаршия в България, от Руската църква в София, но до последно такъв гост не можахме да осигурим. Така че желанието ни да дискутираме проблема с канонизацията от всички страни, уви, ударихме на камък, но водени от необходимостта истината преди всичко, истината, която ни прави свободни, започваме този разговор, който може и да не се хареса на мнозина, но имате свободата да изразите своето мнение на нашите телефони, които след малко ще бъдат отворени в ефир. Като начало, как оценявате този акт, който беше приет от Руската патриаршия в началото на февруари? Значи, ако въпросът е към мен, за мен първо изненадващо, че е софийски. Ние имаме новософийски мъченици, Георги Софийски, Никола Софийски. Това са мъченици за вяра. Това са хора, които са се опълчили на турските поробители тук, които не са предали своите християнски ценности, които са измъчвани жестоко, убити са, поругани са. Така че те са мъчениците. Поне от към страна на това, че ние тук имаме претенция за още един местен софийски чудотворец и човек, който е свят. Но нямат претенция все пак за мъченичество на Серафим Соболев. Да, точно това е първият въпрос, гледайки тук анонса, който аз поне си зададох. Значи, ако е софийски, така както е предложен, ние трябва да го съпоставим неизбежно с софийските мъченици. Мъченик ли е той категорично? Да не забравям обаче, че има един свети Йоан, не един, свети Йоан, рилски чудотворец, който най-напред е прославен като Средечко или Софийско светило. Той е бил прославен, защото след смъртта на цар Петър, тук където в момента е баня Баши джамия, където се откри метро диаметъра, костите му са били пренесени тук. Той е имал църква и манастир, като олтарният камък на църквата на свети Йоан Рилски е на източната страна на съществуващата и в момента баня Баши джамия.
Това, че поколение наред ренегати, бих казала, са отричали това нещо, че олтарния камък дори изчезва, това вече е греха на поколенията. Тема, по която вие работите. Греха на поколенията. Господин Николов, това, което доцент Любенова много точно отбеляза, и наистина то е твърде интересно. Свети Серафим Софийски. На какво ви насочва, имайки предвид, че има много почитан руски светец, който е Сан Франциски и Шанхайски? Насочваме към това, че в материалите, които аз прочетох по канонизацията, беше казано, това от репортажа до някъде стана ясно, че всъщност Свети Серафим Соболев е канонизиран по предложение на Българската православна църква. И вие самия споменахте, че от 2007 имаше едни започвания, спирания, така или иначе канонизацията, това, което предрешава канонизацията, за две неща. Народното благочестие, което е безспорно, ние го знаем всички от деца и вие с това започнахте репортажа. И второто нещо, изричната молба на Българската православна църква. Не само служители на Българската православна църква събираха сведения за чудесата на Свети Серафим Соболев, като разбира се в църковните среди се пусна слуха естествено, че това е добре платена инициатива от страна на Московската патриаршия. Сега така ли е, не е ли, не коментирам. Доколкото знам, те са били събрани от Старостилната църква още преди 2002 година. Която също го е канонизирала за светец. Големия корпус, аз искам след малко подробно да обясня за това. Сега може би трябва да разграничим две понятия. Едното е светостта, другото е непогрешимостта. И дори във вашия репортаж богословските трудове на Свети Серафим по някакъв начин се подминават, се оставят така в страни. Всички се връщаме към неговото дело като пастир, като иерарх, неговия молитвен живот. Аз обичам да ги подминавам, защото имаме разговор с един от водещите руски богослови на тази тема. И тези два аспекта обаче трябва да се обсъдят. Да кажа така, светостта е проблем, тя е предизвикателство винаги, което изисква определени отговори. Тя не е непогрешимост обаче. И самия дори Серафим Соболев има един текст за осъждането и казва, че всеки трябва да бъде поставен през изпита на съвестта си. Така че тези неща трябва да бъдат обсъдени съвсем спокойно и те са необходими след една канонизация, защото ние имаме просял нов светец. И ние трябва просто да знаем кое приемаме, кое не приемаме. Този разговор трябваше да се води преди тази канонизация. Ние няколко пъти се опитахме в предаването да го водим и бяхме заклеймени като яростни русофоби, но това всеки има свободата да ни обяснява и да ни тълкува както намери за добре. Попитах ви обаче на какво насочва тази идея за Софийския, свързана с наличието на друг православен светец, Сан Франциски и Шанхайски. Доколкото видях отново, ще цитирам Иларион Алфеев, митрополит Иларион Алфеев. Той казва, че така както има Свети Николай Японски, в случая се търси, руската църква търси своите лъчения, да ги наречем навсякъде. И случая на Серафим Соболев, на владика Серафим е точно такъв, затова именно той е Свети Серафим Софийски, доколкото разбирам, повтарям това, което съм прочел. Това е аргумента. Въпросът е защо точно сега, как се инструментализира, защото има известни предположения, че канонизацията беше направена в един миг, когато трябва да се инструментализира и мнозина се питат и тези мнения се разнасят и в средите на Руската православна църква, неговото богословско наследство. Тези две неща върват ръка за ръка, няма как да ги отделим. Преди богословското му наследство да поговорим малко за личността му. Какво показват документите на руската емиграция, с които вие сте работили, доцент Любенова? По-скоро бих тръгнала от непогрешимостта. Аз съм съгласна, че няма непогрешими хора, но не всички са канонизирани за светци. Имаме и друг пример, Александър Невски. На всички е известно, че този човек съсипва руския народ, съсипва последните остатъци от Волжка България. Той разсипва собствената си страна. В края на живота си става мюсюлманин дори, но това не пречи на църквата да го канонизира. Значи, това е извън нашите възможности ние да контролираме какво ще направи руската църква, защото прецеденти действително има и другия светец също е. Император Никифор Фока се сещам, че е бил канонизиран дори. Така, но аз бих разделила нещата малко на по-други теми. Това, че хората вярват, няма нищо лошо. Значи, нека да вярват, щом на тях той им помага. В това няма нищо лошо. Въпросът е друг наистина. Кой налага точно в момента това нещо да се случи? И кое налага? Аз лично не смятам, че тук играят кой знае каква роля някакви геостратегически интереси, защото в момента Русия преразпределя света,
Путин едва ли би се занимавал с такива дребни работи. Той има по-голяма политика и аз лично не виждам тук да се целят кой знае какви големи руски интереси, защото провъзгласяването на Серафим Соболев за светец съвсем не означава, че ние веднага ще скочим в Евразийския съюз. Не мисля, че някой има такива очаквания, въпреки че така като чета някои коментари, очевидно и в тази посока има индикации. Сега, каква е личността му? Ами изключително спорна е личността му, за съжаление. Значи, като гледах тези хора с каква така убеденост говорят, невежеството е грях. Сега да говориш за неща, които по презумпция на теб ти се искат да бъдат, а те не са така, това не оправдава никого. Сега, ние, нашите историци българските, черпим сведения от това, което руските историци публикуваха за този човек и за това, което имаме тук като документация в България. И какво в България имаме документация, че той е помолен или приканен, както се казва в документите, да напусне Светия Синод, където той е живял абсолютно безплатно, получавал е заплата от българската държава, по проста причина, че той имал едно неморално поведение през 20-те години. Значи немислимо е било дори така за по-освободените наши клирици един виж духовник да си води любовницата в Светия Синод. Не, че български клирици по това време не са имали любовници. Те някои неща са общо известни. Сега, аз съм човек, който обича и тези неща ги казва. Значи, аз тук нямам пристрастие нито към нашите митрополити, напротив, коментирали сме и в това студио греховете на много от тях. Но проблемът е там, че този човек не се получава от това братско отношение да си вземе поука. Напротив, той си взима любовницата, отива в Траката, в един доста елитен квартал, вилна зона. Наема си там една вила и продължава във Варна да живее скандално. Сега, в коментарите, които ги има в интернет, аз се очудвам наистина на това, колко малко знаят хората. Или вашите обратното, източници откъде са? Достатъчно достоверни ли са тези източници? Това са официални документи на Синода. Значи, тук не са интерпретации на нашите учени. Това са официални документи на Синода, биде преканен да напусне. Добре, моралният облик ясно. Отива във Варна. Как си обяснявате този, според мен, много също съществен момент, този преход? Белоемигрантски архиерей, архиепископ на задграничната църква, която няма общение с официалната московска патриаршия, след 1945 година той не само, че не е преследван, ами 1948 е поканен на много важното московско православно съвещание. Сега тук бих искала да добавя нещо друго, понеже има едни коментари в интернет от заинтересовани среди, които твърдят, че това са злонамерени неща от страна Варненски Симеон, защото, вижте, Серафим Соболев след 9 септември писал така донесение срещу българската църква и Симеон бил засегнат. Първо за неосведомените трябва да обясним, че Симеон вече не е жив. Той умира на 23 октомври 1937 година. Второто нещо, което е любима тема на някои руски колеги, това е, че Серафим Соболев обвинил Варненски Симеон, че той не бил добър каноник, че не знал богослужебните практики и не служил по канон. Това, което нашите колеги или не знаят, или се правят, че не знаят, то е, че Варненски Симеон прави допитване до Вселенската патриаршия. От Вселенската патриаршия лично секретаря отговаря на всичките тези обвинения. Коментара общо взето е, че руски архиерей, като хванат от гората едва ли не, по-добре да си мълчи, когато самият той не познава богослужебната практика. И в крайна сметка, дори като по-ниш, трябва да се държи малко по-прилично с един старец по това време, наистина, многолетника Симеон, и да има един респект и уважение. При това безспорен ерудит и в църковната история, в каноните. Да. Но вижте, къде е величието на Симеон? Той не се притеснява, че някой го обвинява. Той директно се допитва да не би самия той наистина да греши. Така, но да се върнем на личността на Серафим Соболев. 44-та, 45-та, този преломен момент. Той също някак си се замита под чержето на канонизация. Този момент е важен за мен. Аз това, което казва доцент Любен, за мен е изненада всъщност. Нали, тези документи от 20-те години, нали, никой не ги е виждал иначе. Но това, което знаем, те са публикувани? Което знаем в 1944 година, разбира се, е важно, защото там той наистина се осъществява един много интересен обрат и то е, че по някакъв много лек и безболезнен начин от задграничната руска църква се преминава към московската патриаршия. Нещо повече, Серафим Соболев тогава дори инициатор белоемигрантите да получат съветски паспорти.
и дори неговия биограф Андрей Костурков, официалният му биограф в момента, цитира едно такова писмо, че той е получил паспорт номер 1, което мен ме изненада. Да, за България, да, точно така. Сега, мога ли да поясня защо? Защото руските емигранти, когато идват тук, те нямат собствени паспорти, имат нансенови паспорти. С тези нансенови паспорти те могат само да преминават от една държава в друга, но ако съответната държава не им е разрешила, те нямат право да се установяват там. Тези от руските емигранти, белоемигранти, които идват тук, ако получат българско подданство, вече имат право и на българска пенсия. Но по-голяма част от тях не са поискали такава, остават си нансенисти и затова след 9 септември те са на ничия вече земя. Но тези изглежда, че които не искат да получат съветски паспорти по някакъв начин са гонени, другите все пак са гледани с добро око. Така или иначе има един документ, който се цитира и той е документ от Всеволод Шпилер, неговия духовно чадо на владика Серафим, който казва, че има едно политическо послание на Серафим Соболев и то трябва да бъде разбрано ясно. То е, така да се каже, леко преминаване към властта. Той не е нито против едната, нито против другата власт и не е против всяка власт. Не е нещо, което той очевидно му е говорил, защото го интересува. Това са принципите на тази особена симфония, която той прекарва в руската идеология. Изглежда, че това движение на руска идеология, което е характерно за 30-те, по някакъв начин вече вижда такава в апогея на съветската власт, особено след победата във войната, осъществяването и сливането от тези две неща. Това е много важно, защото го виждаме и като движение от страна на Сталин, създаването на не просто свикване на това всемосковско съвещание, идеята за православен Ватикан. Но интересна еволюция при Серафим Соболев, защото известна е неговата книга «Руската идеология», в която той категорично застава на самодържавни позиции, че за църквата това е единствената власт, която тя може да предпочете, че тя не може да предпочете властта на народа, с други думи народната тълпа, и че народовластието не е богоустановена власт, няма корени в Светото писание. Нещо повече, републиканската и конституционната власт са отрицание на богоустановената царска власт, при това не царска власт изобщо, а самодържавната власт. Точно така и той навсякъде обяснява, че православната църква винаги трябва да застане категорично срещу демократизма, срещу всякаква форма демокрация и срещу всякаква форма на конституция. И това се развива в цялата книга. Ето това са неща, които за мен са проблеми с съвременна гледна точка. Тоест, канонизацията на светителя Серафим Соболев предполагаше изясняване на тези аспекти на неговото богословско дело. Затова казах, че светец очевидно не е да погрешим. Това трябва да се разбере, че и съвременната църква по друг начин възприема държавата. Защото, и тук е редно да кажем, за мен е това, което е особено в делото на Серафим Соболев, изключвам неговото пастирство, духовните му чеда, народното благочестие, това е отделянето на старостилството. И това пък Българската православна църква трябваше да го каже. Значи, просто да припомним с няколко думи на зрителите, че в 1968 година се минава към новия стил. От страна на нашата църква, при страна на патриарх Кирил. Една общност, това е Княжевския манастир, покров на Пресвета Богородица, категорично отказва този акт. Свърза с него духовници. От руската емиграция. Точно така. И заедно с тях имаме и такива иерарси, като архимандрит Серафим Алексиев и други, които всички те са духовни чеда на владика Серафим Соболев, който вече отдавна е покойник. Съответно, вдъхновявайки се от неговия завет и особено от неговия текст срещу новия стил, за стария стил срещу новия стил, всъщност се формира първи разкол в по-ново време в снагата на Българската православна църква. Това е много драматичен момент. Патриарх Кирил наистина започва да предприема известни действия. До 70-та той изчаква. В един момент той им забранява правото да се служи. Някои свещеници и иерарси намират убежище в този манастир. Голям проблем е наистина, но така или иначе трябва да мислим това нещо. Старостилството не случайно канонизира Серафим Соболев и тази част от неговото дело трябва да бъде осмислена. Връщам се пак на 44-та. Доцент Любенова вече веднъж, мисля, че преди 1-2 години казахте нещо много сензационно, че той има съмнение, че е бил вързан с съветските тайни служби. По някакъв начин. Вижте, нашите колеги от Русия публикуваха тези неща. Било в Патриарх Алекси писмата му, преписката с архива Карпов, било в... Има там 4-5 тома... Патриарх Алекси първи, който е след военния период. След военния период. Има 4-5 тома такива Югоизточна Европа, където се разкрива точно агентурата съветската тук.
Грешката откъде идва? Ние възприемаме белоемигрантите като хора антибълшевишки настроени пар екселанс, което не е вярно. Голяма част от тях, когато виждат как се създава вече по-мощна руска държава, те виждат осъществяването на имперските идеи на едно по-високо ниво. За мен лично не е изненада, защото съм работила по тези документи. Голяма част от тях слизат като партизани на 9 септември, включително един княз Мещерски. Добре, а Серафим Соболев, можем ли категорично да твърдим, че той е бил свързан с руските тайни служби? Да, бил е свързан, по простата причина, че неговите донесения са ясни. Значи ние тук не може да коментираме. Защото аз четох, че те са до руската патриаршия. През цялото време се говори, че се получават от София текстове до московската патриаршия. Тоест от московската патриаршия те могат да бъдат предадени на Карпов и другаде, нали? Въпросът е докъде са адресирани. Руската църква никога не се е управлявала съборно, както се управляваме ние. Това нещо на Серафим Соболев е било известно. Там винаги е имало един обер-прокурор, още по време на имперска Русия, без чието там гласуване и присъствие в синода, нито едно решение не е било законно. Това, че Карпов, полковник от Държавна сигурност, се управлявал руската църква, не е било безизвестно. Значи ние тук да си мислим, че хората не са били наясно с тези неща, означава чисто и просто Какви сведения дава Серафим Соболев за българските духовници? Чисто и просто да подминаваме тези въпроси. И ето тук е вече другата страна, която има не само морален аспект. Този човек, който откакто идва в България, се издържа от българския народ, от българската църква. Имало е специални фондове за поддръжка на това духовенство и на емигрантите тук. Имало е комисариат по руските въпроси, председател е бил бъдещият екзър Стефан. Донесенията, които са известни, всеки може да ги прочете. Аз тук не знам дори защо ние коментираме нещо, като че ли едва ли не тайно. Не, те са публикувани. Донесенията са в няколко посоки. Първото е това, което току-що коментирахме, нали, календара, но той не е същината на нещата. Живота на българската православна църква. Най-големият удар е срещу икуменическите нагласи на Българската православна църква. И най-големият удар е срещу Стефан Софийски, който, забележете, е човека, който цял живот е покровителствал Серафим Соболев. И в крайна сметка тези донесения свършват със следната препоръка. От 11 митрополии в България всичките трябва да бъдат сринати, защото тук хората са едни гадни схизматици, те са едни гадни икуменисти, те са едни хора, които въобще не са никакви духовници, масони, развратници и всякакви. И в един определен момент да се сведе българската църква до 6 епархии и той предлага кои негови хора да бъдат назначени. Значи, един каноник не може да си позволи подобно нещо, защото владиците се избират. Те не се назначават отгоре. Това е едното. Второто нещо, ти да искаш да съсипеш една църква, която те е отгледала, която те е хранила, означава само едно. Серафим за мен е имал една амбиция, която той 20-те години не успява да осъществи. Погледнете решенията на Втория църковен народен събор 1922 година. Стъпвайки в България, той веднага иска да управлява сам и да се изгради свой диоцез върху диоцеза на българската църква. Защо? Защото той не смята за схизматици. Сега на съвременния зрител не му е понятно това и затова ще дам обяснение. Княз Александър Ратиев, който живее в София, който се жени в София, т.е. жена от София, сватбарите са от София, се вдигат всичките, качват се на влака и отиват във Варна, за да се венчаят в гръцка църква. Което означава, че руското духовенство така въздейства на останалите белоемигранти, че те се пазят от нас като от чума. Защото сме под схизма по това време. Защото сме под схизма по това време. Да, и е факт, че той обединява... Той Серафим Соболев иска да създаде едва ли на диоцез в диоцеза на българската. То на практика е имало диоцез. Значи той има такова решение, доколкото знам за граничната църква, която той обединява всички руски църкви. Как ще има... Той се цитира дори като има си задгранична... Значи вие бъркате. Има си задгранична църква руска, която е в Сремски Карловци. Начело с Антоний Храповицки. Той, между впрочем, също е антиикуменist до един определен момент, до който не почват да им дават американците пари. Но това е друга тема. Сега, от тук нататък,
Ти да искаш върху диоцеза на българската църква да изградиш собствен диоцез, това не е допуснато. Вторият църковен народен събор 22 година категорично гласува, там въпросът е разискван и всички категорично го отхвърлят. Говорим дали има решение на руския екзархат обаче. Така, това е наистина екзархат. една тема, в която много ще затънем и ще изгубим образа на самия Серафим Соболев. Предлагам ви да чуем една друга гледна точка, не по-малко критична от вашата, на един от известните съвременни руски богослови, Андрей Кораев, след което, уважаеми зрители, очакваме и вашата позиция по този въпрос. Смятам, че това събитие е крайно опасно за бъдещето на православната църква и особено на руската. Защото архиепископ Серафим Соболев е имал глупостта да каже, че когато в Русия се възстанови православието, проповедниците атеисти ще бъдат разстрелвани. И това той не го е предричал, а е желаял така да бъде. Работата е там, че точно сега нашата църква желае период на една такава екзалтирана мобилизация. Руският патриарх Кирил смята, че сме заобиколени от врагове. Врагове на Велика Русия, врагове на православието, врагове на самия патриарх. И за това трябва всички, които ни притесняват, да бъдат влачени по съдилища, трябва да се защитаваме от всевъзможни заплахи. В църквата има предатели с расо. Това са буквалните думи на патриарха, изречени преди няколко години. Колкото и да е странно, в страната като цяло върви определен сталинистки ренесанс, оправдание на другаря Сталин и прочие. И в тези условия мнозина православни, особено така наречените православни активисти, каквито през последните години патриаршията активно си отглежда, търсят за себе си свещени прецеденти. Такъв свещен прецедент е, например, когато някой е осветил ръката си с удар по лицето на някой богохулник или еретик. И тъкмо в тези условия да се канонизира архиепископ Серафим е крайно опасно. Това ще доведе до усъкатяването на десетки съдби на хора, които ще открият за себе си покровителя на светите извършители на погроми. В канонизацията на владиката много голям брой хора ще открият, ще съзрат не подвига на милосърдието или молитвата, не. Ще съзрат тезите от книгата на Соболев «Руската идеология» и ще си кажат: тази руска идеология вече е светоотеческа. Светите отци ни заповядват всичко да изпепеляваме, да изтребваме всички, които спорят с нас и богохулстват. Ето в това се състои опасността. Има неща, които може да смели един здрав организъм. Когато човек е млад, той може да си позволи да яде много пикантни неща, пикантни храни и така нататък. А един болен или стар организъм трябва много да внимава какво яде. А руската църква днес е болна. Тя боледува от жажда за агресия, жажда за империализъм, жажда за инквизиция. Серафим Соболев наистина се отличавал с някакъв прекомерен инквизиторски плам. И отчитайки с какво настървение той на всяка крачка е търсил ереси в живота на руската емиграция, излиза, че това, което е послужило за прослава на руската философия и богословие през 20 век, сега напротив, ще бъде много силно унизено. Смятам, че е необходимо изрично да се отбележи, че независимо от всичко в живота на този подвижник на благочестието е имало страници, с които църквата не може да се съгласи. Но разбира се, руската църква няма да направи подобна забележка. И съответно ще възникне свят прецедент на мечтата да се разстрелват инакомислещите. На този фон всички подвизи, свързани с пост и молитва, някак бледнеят. Защото Христос не е казвал: по това всички ще разберат, че сте мои ученици, ако добре спазвате поста. И в тези условия канонизацията на Серафим Соболев е опасна за Русия. За България тази канонизация не е опасна, защото в България липсва този градус на екзалтация, който се наблюдава днес в Русия. Това беше телефонен разговор с богослова Андрей Кораев, който през седмицата записа нашия редактор Ваня Гъркова. Сега, уважаеми зрители, ваш ред е. Здравейте, в ефир сте. Само да изключите звука. Чуваме ли се? Да. Здравейте. Какво е вашето мнение за канонизацията на архиепископ Серафим? Господин Благоев,
С нетърпение чакам съботния ден и вашето предаване. Благодаря ви. Израснал съм в България, излизал съм навънка, виждал съм как живеят хората. Така. И тогава, когато се срещна с някакъв свещеник и видя живота му отблизко, прекланям се пред него. И ще го помоля, стига с тези истории само да канонизираме някой, да го издигнем пред хората, а в този момент нищо няма да можем да помогнем на хората в днескашния свят, в който живеят. Това с нищо не ги променя, като слушаме история. Нека от екрана, когато слушаме това нещо, имате прекрасни свещеници, които могат да проповядват и това време, което ви е дадено от телевизията, така да промени хората, че могат сами те да разберат какво значи как да живеят в този свят, да имат полза от това, което слушат и това, което гледат наоколо. Благодаря ви, да, разбрах ви. Благодаря ви. Следващ зрител в ефир сте. Здравейте. Здравейте. Моето мнение е, че дядо Серафим трябва да бъде канонизиран, защото ние като обикновени миряни не може да разглеждаме неговата личност да бъде канонизиран или да не бъде канонизиран. Българската и Руската православна църква имат желязна дисциплина по установяване относно канонизацията на дадена личност. В случая той е бил проверен надежно по устава на двете църкви. Това е събитие, което е радостно за българските православни християни, също и за руските православни християни, и е знак от Бог за единството, и призовавам, както дядо Серафим е призовал миряните да се молят на неговия гроб и да пращат писма, ние, православните християни в България, да се молим за единението на Русия и на България като държави, защото днес, братя православни християни, ние сме заплашени от физическа ликвидация на настъпващата агресия на ислямските общества. Благодаря ви, разбрах ви. Нека да бъдем толерантни и да чуем и още един зрител, тъй като нямаме повече време. Здравейте, в ефир сте. Добър вечер, господин Благоев. Доколкото разбирам от вашето предаване, освен многобройните доводи за канонизацията, има и доста сериозни възражения. И моя въпрос всъщност, може би към вашите гости от Руската църква, които не дойдоха, не е ли прибързано едно такова важно решение, особено имайки предвид липсата на консенсус по въпроса? Да, благодаря. Интересен въпрос. Да се надяваме, че ще можем да го зададем отново на представителите на Руската църква. За съжаление, повече зрители не може да включим, но Фейсбук страницата ни е отворена за дискусия по тази толкова важна тема. Финализирайки този разговор, който съвсем логично ще продължи в следващите предавания покрай канонизацията на архиепископ Серафим. Две думи, прибързана ли е тази канонизация? Тя вече е факт. Какво да кажем? Нали? Това, ние сме предсвършен факт. Да кажем обаче това, което да продължа думите на Андрей Кораев. Зависи по какъв начин се връщаме към наследството на владика Серафим Соболев. И това, което той каза, да не наливаме по-скоро бензин на фанатизма, да разгаряме нещата, които се случват, ние сме изправени да не забравяме пред православен събор. Искам да кажа, че в четвъртък, който предстои на 18-ти в Софийския университет, ще направим един голям форум на тази тема между геополитиката и църковността. И тъкмо някои от тези идеи срещу икуменизма, срещу новия календар на владика Серафим Соболев, ще бъдат използвани, и той намекна за това, в най-консервативното русло на Руската православна църква. Просто трябва да осмислим всички тези аспекти, защото утре се замислям, че по новия календар е неделя на Хананейката и ние нямаме съмнение в това. Някак си като че ли забравяме думите на Исус. Ние прекалено стриктно се връщаме в метронома на астрономическото време. Забравяме тези думи, как дори към чуждата жена той отласва учениците си и се докосва до нея и слушва. Да бъдем повече християни, нали? По-малко фанатизирани последователи. Това, което казва Андрей Кораев, не по това дали спазихте поста, ще позная, че сте мои последователи. Доцент Любенова. Аз бих тласнала последните думи в една друга посока. Това, което никой не каза до момента и не коментирахме, това е, че Серафим Соболев управлявал тук всички бивши гръцки църкви и енории, които до 906 година са били към Вселенската патриаршия. И сега големият въпрос е, има ли съвпадение от това, че напоследък има индикации тези, особено разположени по Черноморието,
енори, бивши руски, които по-преди това са били бивши вселенски, да бъдат отнети от българската църква и да бъдат дадени на кого? Това е мой въпрос, защото аз не вярвам в съвпадение. Сега, хората могат да вярват и в това няма нищо лошо. Аз го казах в началото на предаването. Само, че аз не мога да си обясня нещо друго. Харесват Серафим Соболев, но в същото време ги е страх от ислямизма. Ами извиняйте много, когато ислямистите трепат там в Сирия християните, не питат дали той е католик, дали е православен, дали е протестант. Те трепат някой, защото е християнин. А Серафим Соболев не е икуменист. Тоест не е за диалога на той не е за диалог. Даже ако погледнем, оставям на страна отворен въпроса. Аз отново обръщам внимание на мислещите хора в България. Защо енориите, които е управлявал Серафим Соболев, изведнъж изкочиха с злополучната среща и присъствие тук на Вселенски Вартоломей, изведнъж изкочиха отново. Обърнете внимание, кои точно енори иска и кои църкви иска Вартоломей да бъдат върнати. Това е наистина интересен въпрос. Дано да няма някакъв комплот между Московската и Цариградската патриаршия за сметка на българската. Те се противопоставят. Не, значи тук няма съвпадение. Серафим Соболев е упражнявал всички гръцки църкви по Южното Черноморие. Оставям на страни колко имота руски има в момента там на новобогаташи, украинци и руснаци. И завършвам с едно изречение. Серафим Соболев не се вписва в момента в икуменическата политика на руския патриарх Кирил. Вчерашната среща в Куба го доказа. Но как тогава си обясним канонизацията? А на кого е нужен? Очевидно е нужен на други, грубо ще прозвучи, ако кажа бизнес интереси, очевидно е нужен за друга цел. И тя е съвсем накратко? Ами тя е свързана с конкретното в България, с нечи интереси, които се преплитат по нашето Черноморие. Защото остава той да разплетем тази енигма, хвърлихте така своеобразна бомба и хубава препратка направихте към срещата на руския патриарх с римския папа